Tas nam apsēķi, es labi ki guči. Nav strādāva ne to naše, štētoj što zli. Здравейте, почитатели на българската песен. Аз съм Поли Петрова. Здравейте, приятели на Сладко и Горчиво. Аз съм Тодор Върбанов. През 2015 година, последната неделя от месец април... Искаш да кажеш преди една година? Да. Точно преди една година, вие, скъпи зрители, отворихте домовете и сърцата си за нас и прекрасните български песни, сътворени и изпяти от нашите гости. И ние също ви попяхме. Днес, Поли, а защо не и вие пред телевизорите ще запеем. Честит да бъде този ден, в който всеки е роден. Така е. Сладко и горчиво става на една година. Но преди да си кажем на здраве, предлагам да видим продължението на нашия разговор с госта ни от миналата неделя, Деян Неделчев. Какво ти предстои така в близкото бъдеще? Дуета, който ще го направим, ти обещавам. Обещавам ти. Споменах го... за новия хит, да. Нали? Да. Който излиза май месец с видеоклип в нета. Още две страхотни балади ще направя в дуетни балади. Тончо Русев ни е написал на мен и на Ани Върбанова много хубав дует. Песента се казва... Любима добър ден, любими добър ден. И за първ път той пише сам текста си. Да. Той не писал текста. Наистина ще бъде много интересно. Много. Аз с Ани Върбанова имам две песни. Това ще е третия ми дует. Тя в момента е в Штатите и се връща на 6 май. Две години не беше солистка с Емил Димитров. Изключителна певица. Емил Димитров ми е говорил много за нея. Тя вика, Диане, Ана Върбанова е голяма певица. Аз викам, много я обичам. От студио е още. И искам да се запозная. Също е пианистка невероятно. И ми я доведи мой издател, Владо, 2008 година на албума ми Несум Дорма на промоцията 24 април. И Ана Върбанова идва и аз не мога да повярвам. Тя ми е... Да, ама тя като човек е невероятна. Точно като човек. Ти трябва да я поканиш. Виждам как съм само аз. Няма друг. И няма как. И боли не е лъжа. Далече си от мен. Ела. Сам вървя и търся те. И вали и тъжно е. Неспирени цветове в черно-бяло се превръщат. Вали. Хъдива в мен, отново е ден. Нали, нали, когато слънцето в нас залезе, аз ще се върнем тук, превърнати във вълни. Само аз и ти до мен, прегръщам те и те повещам. Без края на вечността понесен, усещам те аз ти аз. Чуваш ли нежно с моята песен, света блески? Кажи, защо ме боли, без тебе ме боли. И като съм отново с теб, се връщам, лицето ти нещо гада, че съм да ходи в мен, отново е ден. Нали, когато слънцето
Ние сме приятели във Фейсбук. Веднъж я видях... Тя ни пише много. Да, знам. Веднъж я видях на НДК-то на спирката, на пете кишета и слязох от маршрутката, отивах до радиото, слязох от маршрутката. В момента, в който аз слизам от маршрутката, тя се качва на друга маршрутка и се разминахме. А такива спомени имаме. Тя е също човек, който много-много не цепи басма. По живота си от всякъде. Ние сме още в Синьобелите сме се напивали заедно. А колко сме пели, Бог да го прости, Дишо, той почина. Да. Какви спомени имам с нея, но той, което ми направи най-голямо впечатление, не знам дали в Хасково бяхме или в Кърджали на турне с Емил. За мен винаги е била голямата певица. Тя също е носителка на Златния Орфей. Но тази жена, аз не знаех, че пиано е завършила. Да, да. Тя седна на пианото и като започна Самартайн, някаква нейна обработка такава, започна български неща нейни да свири, направи на Емил само един живот, ние таман... Тя там прави едни вокали страхотни. И заедно с нея правим вокалите. Ние в плочата, аз участвам в тази плоча цялата. Аз мисля, че няма такава певица като Ани Върбанова в България. Никой не може да се сравнява с нея. Никой не върти. Значи, аз не мога да намеря нейни записи. Единствено Студио В, където има дигнати. Има. И в YouTube вече има доста нейни неща. Може да гледаш. Слава Богу, че го има тия вече интернет. За кой ли път говорим? Българско национално радио би трябвало да излъчва само българска музика. И това не може да стане. А има предавания, които един час е предаването, не се пуска нито една българска. Длъжните са и националната телевизия, и националното радио, и това го тъпчеме с години и го говориме, и нищо не се променя, и няма да се промени, за съжаление. Аз дай Боже. Мисля, че това е отгоре от самите ни ръководители, министри. Не мога да разбера защо... Не е само, според мен не е само това, защото в крайна сметка стана времето такова, че народа малко са зависими нещата. Народа няма как да поиска това, което не познава, а в същия момент радиостанциите искат да дадат на народа това, което иска. Тоест, те се страхуват да пуснат нещо, което няма да им донесе рейтинга. Говори за знаят, телевизия, ще за им радио. Донесе рейтинга. То се налага нещо. То трябва да се наложи, както ми налагат графа, както ми налагат Мария Илиева. И накрая нищо не може да запомниш от тях. Това ли е една от причините толкова голяма част от живота ти да е прекарана в чужбина, значи, работейки в чужбина? Една от причините е, че аз съм страхотен авантюрист. Аз много обичам да пътувам. Обичам географията. С моя брат ни знам всички столици и държави. Сега да ми кажеш на държава, веднага ще кажа столицата. Обичам, това е вътре заложено в мене. Друго, няма работа. Това е безумието, къде си известен и да нямаш работа. Това е безпрецедентно. И моите колеги повечето са така. Само всички да броят на пръсти. За чалгата не говоря. Там не искам да говоря за това. Това е музика за кръчмите. Но няма работа. За това трябва да се оцелява. А за да направиш по един продукт, да си напречеш крастата и да дадеш нещо на хората, ти трябва сам да си го финансираш. Ти знаеш колко трудно да направиш на песен, да се платиш сам, аранжимент и пък да не говорим за видеоклипове. После ме питат, що не си направиш по-скъпи клипове? Ами аз да ги направя, какво ще спечеля? То не се печели нищо. Пускаш ги в нета и това е духовното ти удовлетворение. Ето мога да дам и пример. То е трагедия. Искам спонсори да намеря за това предаване. Няма. Как? Няма за българска музика. Да, откъде на къде. Сякаш била е в теб и мен зазидана, сякаш този бяг идва на време да заличи страховете ми без да боли. Тихо стрелят обречени мислите, там от бялото, скрито за тебе, скрито от тебе.
на окови сънени в тежкия плен. Мога ли шеметно да градя броня и среме да се спаса? Кой съм след теб и къде без теб? Казва, че България е една от последните страни по щастие или по-скоро на първи места сме по нещастие. Има нещо такова. Това ли са твоите наблюдения? Защото в крайна сметка наистина си пътувал страшно много. Ние не сме най-нещастната държава. Ще ти кажа защо си го мисля. Защото аз наистина съм пътувал много и съм живял в чужбина и продължавам да живея и да се връщам. Ние не сме най-бедните. Ние се сравняваме с най-големите. Ма не може да се сравняваме с най-големите. С Щатите, с Великобритания, с скандинавските страни. Това е абсурдно. Те имат друго мислене, първо мислене. Ние трябва да се променим мисленето. Ние не сме толкова бедни. Чак, че да умираме от глад. Аз мисля, че сме много завистливи и много, как да ти кажа, един други се преспъваме. Е, това много пречи. Да, тази черта това. Ориенталската, докато не точно. Се премахне, няма да се промени нищо и след 100 години. И Елеко Константинов го е написал и кой ли не. Като си в чужбина, липсва ли ти Русе? На мен ми липсва по принцип страната България. Държавата ни ми липсва. И Руса ми липсва, и София ми липсва, и приятелите ми липсват. Слава Богу, вече има Фейсбук, има WhatsApp, Viber, Skype и така нататък. И така по-лесно става. Да, когато си в чужбина, не е толкова лесно. Не си мислете, че като отиш в чужбина, парите растат по дърветата. И като се върна тук, дай пари за това, дай пари за това. Не става така. Парите много бързо се харчат, като си ги спечели и нямаш други. Но носталгия не мога да кажа, че имам. Аз вече свикнал. Говоря 5-6 езика. Знам, тъкмо сега за езиците щях да... Точно така. Но хубаво е човек да знае.
и да се сблъска с други култури, да се срещне с други. Отварят ти се хоризонтите, почваш да мислиш по различен начин. Ставаш друг, ставаш широко скроен. Това е хубавото да си в чужбина. Даже само на екскурзия да отидеш. Не ти говоря, а ако отидеш да се сблъскаш, да живееш там, тогава вече това е житейски опит. Или успяваш, или се връщаш. Това е. Имаме толкова общи приятели, че аз съм сигурен, че утре може би ще ме срещнат по улицата и ще кажат, абе, Върбане, за всички споменахте, за мене не. Казвай. Започваме. Иван Вели... Пламен Велинов и баща му Велин Павлов. И баща му Велин Павлов. Точно така. Иван Станчев, с който ти работиш, аз също имам песен. Да, така. За всички други колеги музиканти, знаем, тук ми гостува и твоята снаха Венета Рангелова. Да, стана... изключителна певица. Забравена също. Да. За мене също, ние сме били по балове, аз я помня още като беше в стил. Много отдавна работили сме една прекрасна жена. Да, и до ден и човек, до да, ден днешен. Да, имаш един невероятен племенник, който... Много хубаво дете. Невероятно момче, да. Някой животът го гари с перце, дава блага на тепсия. Аз сиромахът със свито сърце, връщам пари вересия. Имам да давам, нямам да вземам, то си е живот е глоб. Често ме търсят, аз не ги търся, барман, налей ми едно. Имам да давам, нямам да вземам, то си е живот е глоб. Често ме търсят, аз не ги търся, барман, налей ми едно. Заем от близък човек, то си е жива просия. После сутинки събирам със зор, връщам пари вересия. Имам да давам, нямам да вземам, то си е живо тегло. Вечно ме търсят, аз не ги търся, барман, налей пак едно. Имам да давам, нямам да вземам, то си е живо тегло. Вечно ме търсят, аз не ги търся, барман, налей пак едно. Слихи огромни ми дава пари, банката, моят месия. Пет кожи после съдира от мен, връщам пари, вересия. Имам да давам, нямам да вземам, то си е живо тегло. Нека ме търсят, аз не ги търся, барман, разлей по едно. Имам да давам, нямам да вземам, то си е живо тегло. Нека ме търсят, аз не ги търся, нека да пукнат дано. Пожелай нещо на
предаването на теб, на нашите приятели, които са безбройни. На нашите зрители. Първо, на всички да пожелая здраве, физическо и духовно. Първо, пречестете себе си тук от мислите, защото от тук идва стреса и идва и после физическите болести. Второ, пътувайте много, защото това е щастието. Да пътуваш, да откриеш нови хоризонти, нови приятели, разнообразяването. Това е много. Да, рутината убива ти, знаеш. Пожелавам на всички, които ни гледат, спонсори, които са мои почитатели, дайте пари на това страхотно предаване и продължи, за да каним всички изпълнители български да се запознаем с тях, защото по този начин ние се запознаваме с тях. Аз много от старите изпълнители вече, аз ги знам, или са измрели, или ги няма. Дори и новите, толкова с нови излизат, няма кой да им направи песни. Само са обещания тези формати. Да не говорим, искам да кажа с две думи. Националната телевизия за трети път праща някой в Евровизия без конкурс. Това е кощунство. Трябва да се направи национален конкурс за песни, за да се изпрати най-добрата песен. Не може да изпратиш ти Поли Генова, защото тя е най-добрата според тях. Не може така. Искам да има справедливост, но за съжаление няма. Бъдете живи и здрави, бъдете позитивни преди всичко и пожелавам късмет на вашето предаване и се надявам, че ще намерите най-скоро време спонсор, защото го заслужавате. Господ. Много, много ти благодарим. А ние ти пожелаваме успехите в личен план и в професионален, да продължават и най-вече ти да се чувстваш удовлетворен от работата си, защото за един артист, според мен, това е най-важното. Той да се чувства удовлетворен, за да има стимула да продължава напред и да спори. Аз искам да ти пожелая да си ми жив и здрав. Подобно. Уважаеми дами и господа, представих ви един много добър мой приятел, един невероятен изпълнител. Вече се убедихте в това, а именно Деян Неделчев. Благодаря. Чудесно беше за мен, че бях вас гост. Сенките се взирам, да догоня бягащ образ на жена. Споменът горчи, но миг на старост пак намирам. Искам я, не търся аз вина. С кого да споделя Алната си тайна, тревогата на всеки влюбен мъж. Слънцето се скри, сам вървя по плажа. Гларусинът пясъка кръжат. Незнайна, не плача, просто капна дъжд. Нека да рами, пред мен проблясва лято кино, няма ги предишните тълпи. Не беше тук тя, гледал с нея филма, пък нека и до утре да палим. Слънцето се скри, сам вървя по плажа, гларусинът в пясъка кръжа. Парят ме сълзи,
Много ни хареса пожеланието, което ни отправи нашият приятел Диан. Да се намерят спонсори за Сладко и горчиво. Направо виждам всичките идеи, които имаме реализирани. Така е, в днешно време всичко опира до спонсори и рекламодатели. Но аз ти предлагам да продължим с нашата рубрика. Уважаеми зрители, в този празничен ден за сладко и горчиво сме поканили един млад талант, Димитър Димитров, но за нас е Митко Димитров от Сливница. Митко, добре дошъл. Здравейте. Как си? Първо, добре ли се чувстваш? Да, благодаря ви. Това първото ли телевизионно интервю ти? Да. Значи има треска. Вълнуваш се. Както винаги, да. Вълнуваш се, да. Да започнем от там. От кога се занимаваш с музика? Как започна да се занимаваш с музика? Ами, с музика започвам да се занимавам от 6 годишен. И първата ми песен, която изпях в дуета, беше Лудо Младо на един 15 септември и беше наистина много вълнуващо. И... Всъщност, кой те пое? Ти в предварителния разговор ни каза, че в твоето семейство прабаба ти пее и още ти пее. Да. Хубаво пее, нали? Да. От нея си се учил или имаше кой да те научи, да те опъти? Ами като цяло имаше кой да ме научи. Моята начална учителка от първи до четвърти клас. Как се казва тя, кажи? Светлана Павлова. Браво. Тя много ми помага дори до ден днешен с моите музикални участия и изпълнения. И когато реша примерно да направя нова песен, се консултирам с нея и почваме да умислиме дали ще се хареса примерно на публиката, дали посланието на самата песен е подходящо за повода, за която я пея и така нататък. Днес ще ни представиш първата ли е песен за теб, да. Професионално записана. Как се казва песента, кои са авторите? Песента се казва За любовта, текста е по стихотворение на Божидар Коцев, музиката и аранжиментът са на Иван Йосифов, видеоклипът направи фотографът Павел Стоянов. Какъв беше процесът по записа? Сещаш ли се? Сигурно е било много вълнуващо за теб, като първи запис. Принципно стана много спонтанно. Ние бяхме на един фестивал във Варна, филмов фестивал. И се оказа, че фотографа също е на море там, във Варна. И се чухме по телефона и решихме да го запишем там, на морето. Защото, нали, в песента се пее за морето, за любовта и фона беше изключително подходящ за песента. И общо взето клипа го записахме точно за един час. Ето това се казва бърза работа. Браво на вас. Също така имаше и кадри в студио. Определяш ли си бъдещето като певец, като музикант? Ами мисля да продължа да се занимавам с музика. Това наистина... Много е трудно, но... Да. Но просто музиката е моят живот и не смятам да се отказвам от нея. Хубави думи, браво. Има ли кой да застане зад гърба ти? Сам ли, понеже в днешно време, знаеш, всичко е свързано с много средства, пари. Да. Има ли кой да застане зад гърба ти или по-скоро сам се оправиш, сам търсиш начини как да спонсорираш музикалните си начинания? Ами като цяло срещам подкрепа от моите родители, но гледам сам да се оправям с моите музикални. Сега, към края на нашия разговор, един въпрос. Какво ти предстои? Може би работиш върху ново парче. Не, друго му предстои. Абитуриентски бал. А имаш ли нови проекти, върху които работиш? Ами, има един нов проект, който, честно казвам, нямам никаква представа кога ще бъде готов. Той е в дует с моята дуетна половинка. Как се казва? Кажи името. Ще гостувате и при нас тук. Защо? Рали се казва. И все още се работи по аранжимента на песента и затова много се забави и се проточи за нещата. Да. Да. Ами ние от сърце ти желаем успех, попътен вятър и винаги добре дошъл при нас. Благодаря ви много. Благодарим ти, че беше наш гост. Представихме ви Митко Димитров.
почна да вали. Ти замина си къде не зная, а душата в мен боли, боли. Всеки ден съм при морето бурно, спомни си за слънчевите дни. Двамата над нас не бе лазурно, топъл пясък сините вълни. Знам, че няма да те видя вече, ти сама това го пожела. И сега си някъде далече, чуй морето. Продължаваме да празнуваме и след рекламите. Поздрави! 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 Днес е най-цветният празник през годината. Празнуват всички семена на цветя, а цветята са като музиката, даряващи прекрасни емоции и щастие. Желаем на всички семена на цветя здраве и усмивки. Поздрави за моите кръстници Рилка и Кирил Андрееви, за техните дъщери и внуци. Бъдете живи и здрави и много-много щастливи. Поздрав за Кирил Йорданов, Евгений Йовчев и Свилен Генчев, всички от село Татари, Плевенско. На здраве, онаци, да сте живи и здрави! Поздрав за инженер Цветан Пантелеев, който работи в друга телевизия, но това не ни пречи да сме приятели и да си го обичаме. Честит празник, жив и здрав да си! И сега поздрав за едно много цветно семейство от София, а именно баба Цветанка, син Цветан Бонев, съпруга Виолета, дъщеря Цветелина и внук Цветан. Е, това е истински празник. Живи и здрави и на здраве! Поздрав за една прекрасна дама, Виолета Миндова. Приеми нашите най-искрени пожелания за здраве и дълголетие. Честит имен ден и на нашата колежка Детелина Бойчева. Надяваме се още дълго време да работим заедно. И най-вече ти пожелаваме здраве и щастие. Честит рожден ден на патерица на Костадин Бължиев,
един голям мой приятел, а именно Коце Рибаря. Коце, от сърце ти желаем не само риба да ловиш, а щастие и пари. Живарника да е пълен, приятелю. На здраве! Стара песнопойка, залюбил се младеж с девойка. Настанял ли вечер морна, младежът свирил с флигонна. Ех, тели медените звуци, в душите им като фулци. И тъй полекичка от живота, превръщал се в малка нота. Ала девойката с охота не е гледала на тази нота, че синът не е бил копнежът и искало и се младежа. Не е все пригорна да надува, а не е страстно да целува. Тя искала любов безспорна, а не мотиви за флигорна. Девойката не заридала, че в мрака друг младеж видяла. Да се навърта като хрътка, готов за всякаква прегръдка. И всичко си дошло на място, ах, вторият целувал страстно. Дордето всяка вечер морна и свирил първия с флигорна. Ала девойката с охота не гледала на тази нота, че силен в не бил копнежът и искало и се младежът. Не все флигорна да надува, а не е страстно да целува. Тя искала любов безспорна, а не мотиви за флигорна. Сега вече може да си кажем на здраве. За рожденника, нашата рожба, Сладко и Горчиво. За своята една годинка, Сладко и Горчиво раздаде много усмивки и настроения. Представихме ви 47 певци и композитора, 6 дуета и 2 групи. Актьорите Татяна Лолова, Латинка Петрова, Тодор Димитров, Вяра Табакова и Иван Петрушинов доказаха, че и актьорите могат да пеят, и то много добре. Спомнихме си за 5 български творци, които не са сред нас, но са оставили ярка следа в българската популярна музика. В рубриката ни Млад талант ви срещнахме с 9 изпълнителя, 3 групи и 9 малки талантливи ученици на Маргарита Горанова, Роси Йорданова и Румяна Коцева. Направихме една от най-добрите в родния ефир новогодишни програми. Тук, на нашата сцена, бяха изпяти над 350 песни.
Пожелаваме си да сме живи и здрави, за да ви представяме българските творци и в бъдеще да звучат още много хубави, стойностни български песни на нашата сцена. Да сте живи и здрави и вие, нашите зрители, защото ако вас ви няма, няма да ни има и нас. За всички вас, Бели Ружи, вокална обработка Георги Генов. В изпълнение на Тодор Върбанов и хора на национален фолклорен ансамбъл Филип Кутев. Бели ружи, нежни ружи, цъфнали са на прозорите. Аз случайно оттам мина, разболях се, кът ги видам. Не ще мина вече оттам. Уважаеми зрители, една година бяхте с предаването Сладко и горчиво. Предаване за българската музика от началото на 20 век та до днес. Колкото и да ни е тъжно, трябва да ви кажем, че това беше последното предаване. Пожелаваме на всички ви здраве, щастие и успехи. А дал Господ да се намери спонсор, за да се виждаме отново. Благодарим на целия екип с прекрасния екип, бих казал, с който работим една година. Мили колеги, пожелаваме ви здраве. Аз бях Тодор Върбанов и много ви обичам. И все още си Тодор Върбанов. Да. Аз бях Поли Петрова и все още съм Поли Петрова. И си казваме до нови срещи. Не е с Богом, естествено. Животът знам на всеки е сладък и горчив. Но предаването наше ще е той щастлив.